Guarda špinga. Мини малко назад да не му свети. Да фанем естествената светлина. Не естествената, ми ламбената, още назад дай. Не ми снимай мене, какво няма. Да нас трябва толкова. Верят, че извика се. Ръбай! Гладно детето най-вече го храни майка му. Някой на заръба каквото. Някой на заръба. Пробва от всякъде да миня нещо мекичко. С езика в хубавата го легарва.